Здравейте, приятели, това е продължението на клипа. Ма защо винаги казваме здравейте, приятели? Тук е за мен. Ми задържи тройката! И това. Пусни. Сега ходи натам. Това ти е като компас. Значи аз имам компас. Еми ти за какво си мислиш? Ето, ходи тука. Само да го построя това. Не ми показа какво е, ама ще го построя. И това е за нищо. Ако искаш, само следвай парите. Добре. Ето тук, бе! Има такъв знак, като стане. Хай тройката, като стигнеш. Като дойде има хикс. Това е за някакво куче, за каквото и да е. Не е за никакво куче. Аз се катера по дървото. И майче трябва. Не трябва. И Това защо трябва да намерим някаква ще опасност. убия? Я, маймунката. Какво ти не иска? Аре бе, скачи тъпа Къде е Елизабет. тъпата му? И се иска банан, няма ударе. Ти го взе първ. Сега ще вземеш лопатата. Гадост. И какво ти имаш меч? Аз от тази мисия само мога да скача. Аз ще убия маймуната, че ти даде лопата. Шегувам се. О, бате! Това ме стресна. И мен. Ти на другото въжи. Трябва, може би, един да мине. Тук има нещо за тебе, май. Или за там, за някой си. Извинявай. Ей, това е за мен. Чакам те да пуснеш моста. Там има нещо. Какво скелет? Я, поне с лопатата съм по-силна. Силен де. Силна! Да. Ти си момиче. Тук има Момичето. нещо. И най-се това ли е тъпото нещо? Ма къде е това? Избий всичко живо наоколо. Ма натисни да видим какво ни трябва. И най-сете. Ей, такова търсех. Си едно, че паднеш. Да. Давай тук с това. Давай. Ма още го дръжиш. Ти само давай. Давай. Айде до клипа. Чао, чао. Чао, чао.